Темата за автомобилите всъщност е една от най-близките до сърцето на българина и затова предизвикваме много реакции. И много често се случва да имаме коментари от хора, които смятат, че наистина разбират много и ние да ги, как да кажа, да ги докосваме с нашето по-различно мнение, нали, в случая с твоето, което може би това поражда хейта, не хейт към сервиза. Така е, обаче от моя дългогодишен опит ще ви кажа друго нещо. Всички в интернет, нали, зад клавиатурите са огромни разбирачи. Хора с изключителен потенциал, огромен капацитет. И в момента, в който ние години наред имаме постоянно активни обяви за работа, идват хора с опит и се оказва, че тези хора имат елементарни познания. Имат изключително ниски, как да го кажа, изключително нисък праг на оценка. Много така с лека ръка подминават сериозни проблеми или поне проблеми, които биха създали грижа на клиентите в последствие. Аз обичам да бъдем критични в това, което правим. Обичам да сме перфекционисти до такава степен, че не да, нали, буквално да следиме всяка една линика дали е перфектно права, но да сме перфекционисти до такава степен, че да гарантираме максимално качество на изпълнените ремонти, обслужване или каквото и да е. И идват хора при нас, кандидатствайки за работа, които нямат елементарни познания. С опит 10 години. Представете си хора, които пък нямат опит, но са чели, нали, по разните групи, нали, какво се случва, как се случва, нали, вече дават оценки и мнения. Аз не случайно в повечето видеа, когато има твърде много хейт, нали, след това правим друго видео и казваме, нали, който иска да заповяда или отдолу пише коментари. Нали, имате свободата, който има толкова голямо желание да се докаже, да дойде и да го направи по най-добрия начин. Всъщност ти успя да си намериш служител чрез TikTok. Тоест Да. не само стигаме до една определена група клиенти, които търсим, а успя дори да си намериш човек, който наистина разбира. Намерихме си служител, да, наистина, сравнително млад, нали, като възраст, с, така да кажем, добра основа, но човек, който иска да се учи. Нали, за мен даже това е по-важно, не да си най-големият специалист на света, защото, нали, на 23-4 години ти няма как да си специалист в това, което правиш, но имаш основата и имаш желанието да се учиш. И най-вече слушаш. Защото има хора, които нямат желание за развитие и деца вика от 24 до 34 или до 44